Как да посрещнем емоцията, когато тя е силна? Тук едно от основните, ако щем да го наречем правило, е да не санкционираме детето за неговото преживяване, за неговото излизане навън като емоционална проява, защото това допълнително затваря детето. Много често децата, те не слушат, приемат модела, който ние даваме. Ролята на възрастния е да бъде регулатор. Също така да може да обясни на детето какво се случва с него, защото много често преживяването на детето то е непонятно. Нали? Това е все едно да се сблъскваме с нещо, което ни се случва за първи път. Ние имаме основна роля да преведем на детето на достъпен на негов език какво се случва и как може да посрещне по било той по социално приемлив начин на неговото преживяване и все пак емоцията да не остане вътре в него, а да може да я скара навън.